Световното първенство през 2026 ще влезе в историята с 48 държави, давайки ни повече възможности за залози от всякога. Ако сте начинаещ, останете с мен. Сега ще ви покажа как да направите първия си залог за световното. Ще ви трябва надежна платформа, като Bet365. Кликни на линка в описанието, за да активираш акаунта си с всички бонуси, безплатни залози и промоции. Ще оставя карта тук горе с пълни инструкции, стъпка по стъпка за регистрация, в случай, че имаш нужда от помощ. Отидете на раздела Футбол вляво и изберете категорията за световното първенство. Нека използваме Англия срещу Хърватия за наш пример. Изберете победителя в матча 1x2. Въведете сумата във вашия фиш и потвърдете. Потенциалната ви печалба се изчислява автоматично. Разгледайте и други пазари, като корнери или голмайстори за повече разнообразие. Най-важното – винаги залагайте отговорно и приемайте това като забавление. Въпроси? Пишете ми в коментарите. Използвайте линка в описанието на видеото, за да създадете своя акаунт по сигурен начин и да активирате всички промоции. Успех!